Давай ще върта, давай. Да. Здравей, беби, ще ти рожден ден. Супер много те обичам. Това, че си супер красива, че си супер добър човек и че винаги ми държиш подпурана нагоре. Свободен. Няма цитирам да мълчах. Това е мисъл да имам. Не се трувай. Айде. Здравей, Али, не се познаваме от много време, обаче това време, което се познаваме, искам да кажа, че ти си много хубав човек, много готина и просто искам да ти пожелая да вървиш нагоре. Свободен. Следващите. Четете нещо за рожденичката, в момента ви снимаме? Да. Ще чета лично. Да е жива и здрава. Честит рожден ден, да си жива и здрава и толкова най-хубаво и всички мечти се сбъднат. Снимки иска за всичко и много успехи там в Кемпийски, Зеографски, ориенталските танци ги разбият. Шеки. И ето тук всичките тези старци, зарове, всичко е за теб, дай специално. Ето специално за теб. Да, давай. Айде. Честит рожден ден, да си жива и здрава, много Пожелавам как всичко да хубаво. разкаш и успех във всичко. Честит рожден, много здраве, щастие, любов, ние се няколко пари, защото са много важни. Честит рожден ден. Вие сте така. Ние не сме видяли рожденичка. Ние сме да. Но, окей. Много по-тревителен балет. Да, всички много среща в Гърция до година. Да.